Здравейте, приятели! Здравейте! Това е моята нова придобивка MacBook Pro. Скарам от кашончето. Кашон да го махнем. Ето го новото ми лаптопче. MacBook Pro 13,3 инча, Retina дисплей с процесор Haswell 2,4 ГГц. Моята нова радост е това. Може би ще трябва да го цепнем тук с ножченце. Айде, това се маха. За първи път ще го отворим. Моето MacBook Pro. Ето моето мъкче. От тук трябва да се извади ето така. Това е което има в кутията. В кутията си има SF специален кабел за захранващ, удължител, кабел има, който се слага тук на това место, който е европейски стандарт. Сега ще ги изкараме и тях. Това са така книжките, които са с специална кръпичка, която са за почистване. Ставаме тук. Това е епоския стандарт. SF. Целенаминител на крайните. И това е удължител, който е. Това е удължител, който е тук. Ето вида са логото. Ето тук се закача така специално кача. Ето, това става удължител с кабел с захранването. Това малко направо се слага на крайнчето. Това е европейския стандарт. Ето, махнем това, което малко кърчето. И го включваме. Всичко е с алуминий. Клавиатурата с подсветка. Така. Сега тук трябва да се извършат някои процедури, които са за
English for the main language. Press the return key. Това е на какъв език е в момента. И другите настройки, които са, след малко ще ги направим, за да пуснем. Това е след рестарта. Трябваше да има апдейт, който трябва да се направи. Сега се инсталира за няколко минути. Апдейт, който има на Maverick, който трябва да се инсталира. Ето тук трябва да се напише паролката. Ето веднага излезе всичко. Това е за сега в общи линии. Това ми е новото компютърче.